Здравейте! Днес за втори път ще запиша тези капки, тъй като в първото ми видео не е в добро качество. Там бяха на фона на ластична плетка, 1 на 1. Днес за разнообразие ще е на опаков фон. Пак за разнообразие, първите два реда ги оставих с разстояние между капките, а третият ред ще бъде свързан с предпоследния. Така че ще можете да си изберете вариант. Вниманието ни ще е върху 4 бримки и 8 реда. Първите 3 реда съм изплела, те са само опакови. И няма да се спирам върху тях. Започваме от четвъртият ред, от лицевата страна. Имаме 2 крайни бримки. И плетем 2 опакови. Слизаме 3 реда надолу и ги разплитаме. Изваждаме една дълга бримка, наметка, още една дълга бримка, след което плетем 3 опакови. Отново разплитаме 3 реда в тази бримка и изваждаме една дълга, след което намятаме и още една дълга. 3 опакови. Още веднъж. Разплитаме 3 бримки. Изваждаме една дълга, наметка, още една дълга. Три опаки. И така продължавате до края на реда. Пети ред от опаковата страна. Сваляме крайната бримка. Те са 2. Втората изплитаме и плетем 2 лицеви, дългите бримки изплитаме опакови, 3 лицеви, 3 опакови, 3 лицеви, 3 опакови. 3 лицеви, 6 ред от лицевата страна. Тези 3 бримки ги изплитаме последния начин, така че да стане една. Трябва да се върнем в старото количество бримки. Първите 2 ги сваляме по този начин. С дясната кука подхващаме втората и първата и ги сваляме. Третата изплитаме лицево и първите 2 ги намятаме върху нея. По този начин. 3 опакови. Подхващаме 2 с дясната кука, една лицева и с лявата ги намятаме върху нея. 3 опакови.
Изплитаме третата и първите две намятаме върху нея. Още веднъж 3 белемки обкои. Сваляме две, лице от третата, първите две намятаме върху нея и завършваме реда. Седми ред от обходната страна. Сваляме крайните примки и плетем 3 лицеви, една обука, 3 лицеви, една обука, 3 лицеви, една обука, 3 лицеви, 8 ред от лицевата страна, лицева, 3 обуки, една лицева, 3 обуки, една лицева, 3 обуки, една лицева, 3 обуки, една лицева, 3 обуки и 2 крайни примки. Тази плетка и в трите записани от мен варианта е подходяща за всичко изплетено за зимата. Става и за дрехи, и за аксесуари, и за всеки член на семейството. Ако я харесвате, но няма да я пробвате тази зима, запомнете линка и за по-късно използване. Аз лично правя това в Pinterest. Пожелавам ви вдъхновение, спокойствие и здраве и успешен ден. До утре! Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!